Здравей! Как би сметнал без калкулатор 18 на квадрат плюс 54 на квадрат? Сега ще кажа горе-долу какво се случва в моята глава. А на квадрат минус b на квадрат знаем формула, но за а на квадрат плюс b на квадрат не знаем такава, така че трябва да търсим някакъв друг вариант. Аз ви предлагам, виждате ли, 54 всъщност е 18 по 3. И задачата ще стане 18 на квадрат плюс 3 по 18 цялото на квадрат. От тук вече имаме 18 на квадрат плюс 3 на квадрат по 18 на квадрат. Сега 3 на квадрат е 9. 9 по 18 на квадрат плюс още един път 18 на квадрат. Може да кажем спокойно, че е 10 пъти по 18 на квадрат. Сега 18 по 18 по спомен е 324 и 324 по 10 е 3240.